Али за неговите верни приятели Осман, Цоне, Амет и Иско, най-мощните момчета в Твърдица. Където и да минат, оставят следа след себе си. Приятелство здраво, уважение голямо и сърца като планина. Осман, човек с тежка дума, Цоне винаги до братята си. Амет, силен и непоколебим, а Иско човека, който никога не предава своите хора. Тази вечер чашите се вдигат високо за тях, за всички моменти заедно, за смеха, за лудите вечери и за братството, което времето не може да развали. Нека винаги бъдете живи и здрави, пари в джоба, късмет на пътя и само хубави дни пред вас. От Твърдица до целия свят да се знае, Али, Осман, Цоне, Амет и Иско са хора с големи сърца и още по-голяма сила! На здраве за най-мощната компания! Дами и господа, този поздрав е от Али за неговите верни приятели Осман, Цоне, Амет и Иско.